шоколадов пудинг с тиква. Изключително фин и кремообразен десерт, който е едновременно вкусен и полезен. Ще са ни нужни тиква, фурми, какао, растително мляко, ванилия и щипка сол. Нарежете тиквата на малки купчета и я сварете на пара. Сложете всички продукти в каната на блендер и блендирайте до получаване на гъста смес. Разпределете пудинга в купички и го поръсете с малко орехи. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube.